Преди да започнем конкретно с изказванията, бих искала да кажа съвсем накратко само няколко думи за проекта, в рамките на който организирахме днешното събитие. Това е един проект, който започнахме в началото на годината, по който ще работим следващата година и половина. Границите на секретността, регулация и контрол на сектора за сигурност, който прави опит да направи някакъв вид наблюдение върху реформата в сектора за сигурност, като се опита да изгради механизъм за граждански контрол на реформата в този сектор. Преди да започнем проекта, изходихме от няколко неща. Едното от тях беше необходимата законова регламентация, която трябва да съществува в този сектор, което години наред, както всички вие знаете, се отчита като проблем от страна на външни и вътрешни институции. Другото, което имахме като идея и като отчитахме като дефицит, е липсата на оценка на въздействие на съществуващата регламентация и липсата на някакъв вид концептуално мислене и изграждане на визия за това по какъв начин би трябвало да изглежда този сектор. Третото нещо, върху което се опряхме, беше необходимостта от излизане на тясно институционалния кръг, в който обикновено се обсъждат промените по отношение на службите за сигурност и желанието ни да създадем поне някаква малка доза публичност, разбира се, съобразена с характера на дейността на този сектор. Искахме да погледнем така отвъд този мистичен образ, ако мога така да кажа, на службите за сигурност. И на последно място, но не по важност, поставихме идеята за активизиране на комуникацията между изпълнителната, законодателната власт и експертния кръг. Така че в този контекст планирахме това събитие и ви предлагам да насочим дискусията към такъв тип въпроси, под каква форма и какво е бъдещето на реформата в сектора за сигурност, какви са необходимите стъпки, каква е законовата регламентация и по какъв начин би трябвало да изглежда преструктурирането на сектора, ако такова, разбира се, е необходимо. Е много важно да се подчини вътрешното министерство на двата фундаментални приоритета, които следват всички развити демокрации. Първият е разследването на престъпления по националните законодателства, наказателно-процесуални кодекси. И вторият приоритет, това е охраната на обществения ред, най-вече чрез униформената полиция. В този смисъл Българското вътрешно министерство, разбира се, както многократно се казва и в редица изказвания, може да се освободи от редица несвойствени функции. Тук е въпросът, разбира се, да дефинираме какво значи несвойствени функции. Веднага мога да посоча примери за това. Регистрацията на автомобили, знаем колко е сложна процедурата, включително и по отношение на последващия контрол. Издаването на лични документи е една традиция, която в България се спазва десетилетия наред. Може би, с оглед обаче, разбира се, някои висящи договорености с фирмата Siemens, например, които изтичат след няколко години, това може да се преосмисли. Ведомствено здравеопазване, това е също дейност, от която МВР може да се освободи. Тук обаче искам да кажа специално, че по отношение на пожарната безопасност е много важно предварително да има подготовка на други звена, които биха могли да поемат част от тези функции, най-вече децентрализация към общините. Много силен доброволчески принцип, върху който се работи, но който все още не е изграден. Изгражда се в половината общини на територията на България, но само на хартия. И евентуално, разбира се, съответната държавна агенция, която да има професионални пожарникари, изградена на някакъв централизиран принцип. Но казвам, само при наличие на тези предварителни условия може да се случи отделянето на пожарната безопасност от МВР. Ако това се случи прибързано и в настоящия момент, без да се изпълнени останалите условия, ще стане пълно разкъсване с полицията, полицейските структури по места и всъщност по отношение на гражданите ще се случи нещо много по-лошо. Но когато се правят такива реформи, да се изглеждат несвойствени функции от МВР, моето дълбоко убеждение, наистина това го споделям с много голямо убеждение,
че трябва да има изпълнени предварително две кумулативни условия. Първо, винаги да се държи сметка за това, дали след подобна реформа ще има по-добро обслужване на обществени потребности. И второ, дали отделянето на редица звена от МВР няма да доведе до увеличаване на разходи на публични средства. Защото ако вземем примерите, така както се случва в нашата държава през последните години и десетилетия, изглежда точно такива опасения се оправдават. Аз мога да ви дам два примера веднага и с ДАТО, Държавна агенция технически операции, която беше структурирана преди близо година, както и ДАНС, която беше създадена преди 6 години. Първоизточники на двете звена до голяма степен на МВР получиха изключително увеличени бюджети и двете агенции. Искам да напомня, че само ДАТО има почти 2 пъти и половина по-голям бюджет в сравнение с ДОТО МВР. А ако насложим, например, това съотношение личен състав, по отношение на разходвани бюджетни средства, по отношение, да кажем, ДАНС и го сравним с МВР, ако следваме тази логика, МВР би трябвало да има бюджет от 2,5 милиарда лева. По отношение на архитектурата на звената за сигурност, многократно вече мисля, че говорим на различни дискусионни формати, в предишен парламент и в експертни групи. Това нормативно безвремие, в което са затънали разузнавателните служби на Република България, крайно време, разбира се, да приключи. Тук и липсата на сериозна политическа воля има вина за този 25 годишен преход на реформи на разузнавателните служби. Много силна инициална съпротива вътре в самите служби, макар че това според мен малко се надценява. Там също има хора, които са склонни да подкрепят реформаторски идеи. Но със сигурност трябва да се отчитат отново два императива. Да има еднотипна държавна служба за всички, които работят там, във всички тези звена, и задължителна девоенизация. Евентуално, разбира се, ако се помисли за окрупняване на външното разузнаване, т.е. да обедини цивилното и военното, може да има и военен компонент в цивилното в външното разузнаване, но елемент на девоенизация за всички останали служби трябва да бъде подкрепен. Но разбира се, освен всичко това, най-важно е кой ще поставя задачи на всички тези разузнавателни служби, как те ще подкрепят с информация тези, които взимат отговорните държавни решения. И на трето място по отношение на контрола. Извънведомствени и най-вече парламентарния. Трябва да ви споделя отново с дълбоко убеждение моите непосредствени впечатления от многодишната ми работа в парламента. Парламентарният контрол върху службите за сигурност е абсолютно обезличен в момента. Атрофирал, в този смисъл той е абсолютно безсмислен. В момента парламентарният контрол върху разузнавателните служби и другите служби е претопен в една мега комисия, огромна комисия, която контролира ДАНС, НРС, НСО, ДИКСИ, военно разузнаване, проблема с СРС-тата и с електронните съобщения. Всичко това е в предмета на тази комисия за контрол над специалните служби. Имайте предвид, че тя е изградена на принципа, че всяка парламентарна група, независимо от нейната големина, има по 3 представители, т.е. 4 по 3, 12 човека. Най-голямата парламентарна група, няма значение коя е тя, има 1/4 от състава на тази комисия. За свикването на заседание извънредно трябва да има не по-малко от 1/3. Имайте предвид, че единствената опозиционна сила не може да предизвика контрол или дискусия по какъвто и да е проблем, който да вълнува обществеността. Именно поради тази причина наистина смятам, че трябва да следват някакви императиви в бъдеще по отношение на съдържателни промени на парламентарния контрол, включително и да се осигури достъп на депутатите, членове на такива комисии, независимо колко ще бъдат и как изглеждат, върху оперативни разработки и приключили и висящи, а защо не и върху наказателни производства, висящи. Мнозина вероятно могат да ми възразят, защото има едно решение на Конституционния съд. Разбира се, ако е необходимо, може да се направи промяна и в Конституцията. Контраргументите е, че веднага такива оперативни разработки могат да станат достояние на медии, да се ползват само и само за политическа цел, но може да се намерят контролни механизми срещу това. В момента председателя на ДАНС или на друга разузнавателна служба просто се явява в комисията, казва добър ден, казва, че всичко е елемент на висяща оперативна разработка или на висящ наказателен процес, няма разрешение да изнася информация и си тръгва. Проблема с контрола върху специалните разузнавателни средства, а изобщо върху разузнавателните служби, може да бъде закрепен на конституционно ниво. Тъй като в момента, както всички знаем, нашия основен закон е доста беден по отношение на регламента на разузнавателните служби. Благодаря.